Явка? Къде? Искам да ти питам, има ли underground в IDM? Дали има underground в IDM? Ама кажи го още веднъж. Underground в IDM. Да, има ли някакво... За underground ли говорите? А? За underground ли говорите? Не бе, по принцип, да, сериозно. Има ли някакво звучение, което в IDM-а като цяло звучи малко по-тежко, не се използват вокали и е, да речеме, примерно... има да речеме повече от 4-5 там звука, дали има едно такова много известно парче, където го въртяха с 3 звука само, с мелодики. Сеща се как се казваше? На Nicky Romero или на Martin Garrix Animals? Това май. Има ли смисъл повече такива парчета, които да се да правят партита, които са по-underground? Не, четах някаква статия на Up Underground, дето от стени са станали, че всичките им тракове били едно и също парче. Какво е спал пък? Има по-тежко звучение по принцип, ама... Не, защото знаеме ти каква музика правиш и нали, как звучи тя. Има и такава, която е по-тежка и смисъл, правят ли се такива изцяло с underground звучене? По-тежко звучене? Да, правят се. Става разлика, че те, които са по-популярните, са обикновено такива песни, смисъл това, което правя аз реално. Защото има по-голям пазар, съответно, и ще имаш повече хора, които ще да слушат. И съответно са по-трудни за правене от по-тежките неща, защото тежките неща са... Нарежда се един прав бит с пет, възможно, най-криви звука и... Имаш парче. Да ви това не да правя от много хора. Да, да. Има, оттам почна като цялата. За това е Animal стана популярно, защото е с много кетчи мелодия и защото някой имал излишни милиони за маркетинг. Защото за откъде да го погледнеш, това парче, как си го представяш като хит с над 700 милиона вил? В смисъл това е абсурдно, разбираш? А има 3 звука. Това е чисто инструментално парче. Вътре има един часовник и много кетчи мелодия в дропа и като се замислиш, реално има 800 хиляди звуки. Да. Преди него. А всъщност там ли почна да така да се налага идея музиката от този трак ли или? Защото стана по-известно. Не, на времето може би преди 7-8 години Avicii изкара едно парче, което се казваше Bromance. Да, тогава беше Avicii, тогава беше Тим Берг. И оттам като цяло. После Алесо направи един ремикс на... Оф, как се казваше, Надя Али. На нея. И оттам принася всичко като цяло. Поне аз от тогава знам за тази музика. Най-вероятно има отпри това, но аз в принцип съм необразован по много теми, така че. Особено по история, това е къл в училище. И по underground. Да, това бяха въпросите. Смисъл исках да питам, защото ми беше интересно. Не, има. Еми това е нещо underground, просто е по-тежка вълна, такова по-тежко звучене, но отминава. Исках да те питам и на мен ми е интересно и предполагам, че и на другите да като цяло, но така или иначе аз го пропуснах това последният трак Ask the Shark. Последният трак, който извади като цяло къв беше процеса, дали трака е бил готов първо, дали след това са записвани вокалите, как си контактнахте конкретния човек, бла-бла, и как японският продюсер се джойна към цялото нещо. Ами, коя история искаш? Това, която е по-интересна или това, която е истината? Със сигурност това, която е по-интересна, защото в момента сме общо 15 човека. После ще изрежеме от хенгаута, няма проблем. А защото в принцип мога да почна... А, не искаш истината? Защото мога да почна, там съм нямал пари, пъргал съм по кофите, налагал ми се да събирам картони и съм събрал пари за вокала.
Както обикновено е всяка история, нали? Да. Един гледах, има един певец, Галин, не как се казва, по нова телевизия го даваха сутринта. Някаква по-фолк звезда и то обясняваше как бил много беден, едва цяло да бържа, да, така. Еми, по принцип, с японеца доза Томо Хирата имахме и все още имаме за още много парче, сме се разбрали. Аз получавам три парчета. Той съответно се грижи за вокалите по тях и за там участие в Япония. Направихме това с Джони Лоус, който беше. Като този инструментал за последното за Гачо с Сана Ивет беше готов. Още, идеята беше готова още, когато направихме песента с Джони Лоус. В принцип. Тоест преди около година и половина. И от тогава ние го завършихме, тръгнахме да търсим вокал. Само, че проблема е, че вокалистите се намират супер трудно или искат супер много пари. Което е... Просто, че ще взимат и процент, защото те реално ти взимат от публишинга наравно с тебе. И... Тоест 33% или? Ами в случая, да. Понеже после се присъедини още на момче към парчето там по политически причини. Еми, избори. Еми, да, няма как. И като цяло, аз от супер време искам да направя песен конкретно с нея. Обаче не винаги самият инструментал е толкова добър, че да може да влезе в контакт с нея. Със създадения певец като цяло. Защото все пак това са хора... Какво означава? Искат много пари да покрисат... Да, сега ще стигна и оттам. Да, еми... И ще свързахме с нея, която беше интересно, защото тя отговори много бързо. По принцип има такива, които дори не отговарят. И след няколко хиляди евро по-късно, да, добре. След няколко хиляди евро по-късно, после напиша парчето. Ясно. Да, еми, примерно, преса, Светослав пита колко пари, то означава много пари. Много пари от гледна точка на това, че реално на нея ни коства нищо, освен да освен студио филмите. Не коства нищо друго за да направи парчето, понеже тя си пише всичко сама. Тя е сонграйдър. Специално тя пише и записала за Уиз Калифа, за Риф Раф, тя пише за много хора. Това, електронната музика е хобби, не е основната дейност. И на нея се наложи да дадем 3000 евро, за да запише вокала. Предварително. А ти в какъв вариант го получаваш този вокал като продакт после? Абсолютно завършен. Значи дори не получихме драй версия. За това, което получихме, беше една писта. С хармония и с всичко. Просто го слагаш в парчето, дори не се налага да се миксва. Значи ние изразихме супер малко от парчето, за да може да се събере. И после директно... Това беше много обемен. И после мастър директно двете неща. Ами не. После завършихме парчето. Само да последния въпрос. Да. Това колко е важно да има изградено име. В принцип е важно, даже освен ако не е неизвестен някакъв сонграйтър или вокалист, ето е много добър и реално ще може да изкочи с нещо много хубаво като продукт. По-скоро, ако ти 7% би искал вокала да е една идея по-слаб, обаче пък името на певеца да е популярно, защото реално той продава. И по този начин, пълно като сте 4 човека в едно парче, както е сега в случая, всеки си влиза в другия фен базата. И съответно, крайния аутрич е много по-голям. По-добре е да чуят 500 човека, отколкото 100, откъдето да го гледаш. И затова пряко си заслужава, както е в случая, да слушаш още някакво човека на парчето. За това парче, едно конкретно, както и предното, съм го правил само аз. За сметка на това в заглавието сме 15 маймуни на един клон. Понеже ние го пратихме на лейбъла, защото преди това го пращахме на много компании, пратихме го на Sony, Sony казаха, да, тук сега ще го пратим на той, на той, на този лейбъл. В крайна сметка, отговорът е такъв.
Въпреки че аз ставам на друг проблем с тях, тъй че може и за това да е. И после го пратихме на тези на Playbox, на които издавам, защото по принцип не искахме да го пращаме веднага на тях. Имат много хубаво промо. Ага. И в принцип в случая ние платихме аванс и освен това аванс тя взима абсолютно по-рано като нас от публишинга и от продажбите. Което е малко е странно, защото на мен кога вълка ли ще ви плати, защото се ми провоцира парчето. В смисъл, ако трябва сме честни, на мен... По принцип, когато с вокалистите, са за предното парче, за предната песен имахме договор такъв предварителен, нали, с певеца, че всеки ще има тези права. Тоест, предварително да няма после оговорки и такива неща. С това парче нямаше никакъв договор предварителен, направо с лейбъл. И лейбъл казаха, да, ама тук нещо саунд дизайна на парчето не ни харесва, защото не звучи като всичко останало в момента, понеже оригиналната му версия беше малко по-различна. При което казаха, ние тук имаме едно момче от лейбъл, ето може да го пипне малко. И то реално смени един звук. Това нещо, което в принцип бих могъл да направя и аз, само че там бяха решили явно, че трябва да го на парчето, защото тази компания, в която издаваме в момента, ако и някой си направи такъв лек ресърч да и погледне релизите, много рядко има един човек на релиз. Винаги се качват поредът артисти на едно парче, което трябва да е хубаво в началото. Как стои въпроса с стриминг пари срещу пари директно от дигитални продажби в разстояние на година време? Защо би избрал едното или другото и кога пускаш стриминг, колко време след дигитални продажби? Да, ами по принцип, не знам точно в поп-музиката как, обаче при нас, предполагам, че там е много бъдска, защото те че две се смесиха. При нас това, което се получава, е в момента, в който си подпишеш парчето към лейбъл, особено към тези по-сериозните компании, вече нямаш никакви права върху него. И затова са и всичките тези съдения там с големите продюсери, си съдят лейбълите и така нататък. Защото просто нищо не зависи от тебе, дори не можеш да си качиш, в моя случай, ако аз си кача парчето на моят YouTube или където и да е, има супер голям шанс първо Sony да ми го свалят заради публишинга. И второ самата компания, сега за щастие тази компания, в която се в момента не ги сваля, но е по-добре те да си направят стриминга, защото не е хубаво на 5 човека да се кача на 5 различни места, защото така малко си разсейваш аудиторията, не се фокусира на едно място и е по-трудно да се следи. А пък и все пак, който много канал в YouTube не е монетизиран, и съответно аз не мога да взем пари от там за това нещо. И реално продажбите приноса на тейкат на всяко 4 месече, обаче те идват в случая 90 дни от декември 2015. Тоест не точно, те ги отчитат на всяко, обаче ти разбираш 3 месеца по-късно. Това нещо? Да. И от стриминг като цяло пари... В договора пише, че взимаш... Аз до сега не съм видял статистика, нали, в отчета за продажби, в където да пише, че съм вземал пари от стриминг. Значи договора по принцип... Не, договора е еднозначен. Стриминга го държат те. Обаче аз до момента не съм видял никъде отчета, в който пише, че си взел пълно, ако си продал ели си колко от тях са от стриминга. А,
А канала не е монетизиран, защото е трудно. Просто... България все още... Примерно има един вариант, той е Вево, обаче за да влезеш в Вево винаги трябва да си през някакъв дистрибутор, реално. Или, ако си към Major Label, там направо те си дюват с Вево, обаче реално ти даваш 20% на дистрибутори, това, което съм чел на сама там е, че не винаги си виждаш парите. И също така нямаш свободен достъп до канала си, не можеш да... Нека да има собствен канал да си качваш неща постоянно. Защото в Вево имате една граница за качество. Т.е. трябва да ги артуркът и да е професионал продукта. Не може да е... Техно. Не, че нещо просто... Там като цяло трябва да е доста по-поп. От кога са пуснали монетизацията, понеже аз последно като бях нямаше. И това беше при няколко месеца. Ага. Еми трябва да проверя там, обаче проблема е, че аз при нас скача много ремикси и блуд влезе в канала, за които нямам права. Въпреки, че някои са ми с конфирмнат, нали... с конфирмнато съдържание от трети страни, т.е. Даже имах един ремикс, който стана доста популярен и самия Лео ми бяха писали, че е много хубав, въпреки че е нелегално качен. Но... Да. Ами там е сложно, трябва да, много трябва да внимаваш какво качваш като цяло. И пак, по-скоро не си заслужава. Защото имаш някаква фен база, която ще прави гледания, си заслужава. Обаче, иначе смятам, че не си заслужава, ако знае колко много, но ако ще направиш 1000 гледания, от тях колко ще вземеш. Няма, лично според мен няма много голям смисъл. В началото фокусът според мен винаги трябва да бъде промоцията. Съответно от нея идват части, там идват основна част от парите, да ги продаш ви. Събрават се много кое парите, може да направиш примерно 20 000 евро от продажби, обаче лейбълът взима 50%, певицата взима 30% от тези, които остават, другия взима 30% от тези, които остават. В принцип това да си пазиш, предполезвам от мен да си пазиш правата сам първоначално е малко безсмислено, защото ти няма да вземеш нищо от тези права цяло. По-добре дори да си пуснеш пържето дори сам за стриминг, за да може да направи някакви гледания, някой да чуе първната и си какъв на участие, да вземеш там 300 евро, отколкото да съм такъв супер много да си защитавам парчетата и нищо. Даже помня преди, когато занимавахме с... Имаше едно момче Владин. Той все... Имаше едно момче. Не, става просто, че се занимавахме заедно тогава, по това време. Той се занимава с техно. Обаче, нарочно си пускахме парчетата ден след релиза им, понеже не беше ясно, че няма да направим никакви продажби. Това между другото е много добър начин за промоция. Като знаеш, няма да направиш продажби, обаче има някакъв... Сега трябва да търсиш някакъв друг начин да си промотираш нещата реално. Понеже ако... Понякога е по-добре да изкараш нищо, обаче да ти чуят парчето примерно 20 000 човека, отколко да изкараш 100 евро и да чуят 200, съответно. Защото все пак цялата роля на тея, специално изкарването на музика в електронната музика е за да имаш участие след това, понеже оттам се правят парите. И с него си издавахме нещата, ние имахме собствен лейбъл, издавахме си нещата и на следващия ден бяхме си събрали имейли на такива Уерс групи, които качват нелегален софтуер, нелегална музика под торент тракерите и разни такива сайтове. И им давахме сами парчето си, реално, и те го качаха навсякъде за безплатен даунлоуд. И реално ние за този един или два дена или седмица там, в които, защото имахме моменти, в които ги молихме, давахме им парчето предварително, още преди издаването му, и ги молихме, ако може една седмица да не го качат и да го качат след седмица. И го правиха реално.
То е точно начинът, по който ги молихме да се случи това нещо. Това също е много добър начин за промоция, който все още работи. Да си ликваш нещата сам. Ами те така не че ликнат. Та песен последната, ние издаваха я в 1 часа българско време на обяд и в 4 вече беше с песен Downloader в Tunes Club, нелегален. Защото е нужен един човек да похарачи 2 евро да си го купи, оттам всичко тръгва. Сега вече колко е струвал труда, нали отделно, но това много хора не могат да го осъзнаят за нещастие. Сега си пейсна няколко въпроса от чат, като цяло само секунда. След това питат дали пиратството е сериозен проблем за мен. И по принцип съм много раздвоен. По-скоро не. Виждаме голяма част от негативната му страна. Обаче при условие, че нещо е специално за музиката. Всичко се мести към стриминг сервисес, от които тип по смъртно не можеш да вадиш толкова, но няма вариант, който да вадиш дори примерно, ще се пълно познава, примерно дори 20% от това, което би вадил от продаване на музиката. Съм няма такъв вариант. Поне според мен. И по-добре си ли нещата да ги чуят хората, защото все пак нали, това е целта на правенето на музиката. Аз познавам много хора, ето, аз не бих правил или си каква музика, нищо, че ще слушат много хора, защото била комерциална или защото имала 2 акорда, пък в моята няма 0, ама нищо. Да, затова е музика за разбираче. Затова е това нещо, не го разбирам. Според мен, ако правиш музика или каквото да е някакво изкуство, ти го правиш да се изразиш и съответно да се изразиш пред много хора. Или аз се бъркам, само може. Може целта да го направиш за съседа от долния етаж, не знам. В смисъл и там за тримата си приятели. Лично според мен музиката трябва да се слуша от колко повече хора може. Тоест по-скоро подкрепен пиратство. Просто не ми е приятно, когато видя как парите отлитат. Просто ти си дал пари за да запишеш парчето. Именно да, ето Васил Юданов каза, че изкуството трябва да стига до максимален брой хора. По принцип това е, според мен е точно така. Всеки който го ограничава по някакъв начин. Ако ти искаш да хората да слушат музиката ти, обаче не си готов да направиш крачката, станеш една идея по-комерциален, само защото искаш да бъдеш underground, защото това е основния проблем на повечето хора. Дай, имаш проблем, защото това не е нормално. След това питах, какво мисля за freemium модела на streaming services? Каквото и да означава това, ако означава... Ако означава на това са безплатни, съм твърдо за. Като цяло, понеже в нещо време почна да се пуска все повече и повече безплатна музика като цяло. Сега говоря специално за електронната, обаче и Spinning тук при Семица се направиха безплатен лейбъл, от който ще издават всичките големи звезди и си пускат нещата безплатно вече. Голяма част от тях. Тоест, може би те ще преминават горе-долу на тези, които са нещата, които не са големи хитове. Най-вероятно ще ги пускат безплатно, а те, които са вече това, което има възможност да стане мейнстрим хит, се го пускат за продажба. Защото все пак продажбите пак се вървят. Са, имайки предвид, че аз което съм никога успял да правя примерно 7-8 хиляди продажби на парче. Без никаква реклама. Един банер, реално там в един сайт, това е.
всичко останало е... Са хората се още са могат да търсят музика, по принцип. Особено когато парчетата ти са пускани в разни сетове на други хора, защото това е целта. Правиш парче, хората го въртят, феновете чуват оттам за него и го платят план. Или го сварят, за бе... Аз предпочитам да го чуят. Отколко да не го чуят. Винаги. И примерно, Светослав пита ти какво мислиш, знаеш за това, как едно парче става хит. Еми, като основа трябва да събрая хубава музика. По принцип съм на 90% сигурен, че става хит почти само с маркетинг. В смисъл, маркетинг и пиар, това е, няма... До сега не съм чул за песен, която е качена така в YouTube и е направила 1 милиард вил. В смисъл, няма... Този момент го няма никъде. В идеален свят може да бе, в нашия не. Като цяло, все пак трябва да има някакво качество в музиката. За това качеството е малко трудно да се определи, примерно как... Кое парче е качествено, пък кое е, кое не е. Или кое парче е... Примерно хубаво и кое не е, защото за един човек хубава музика е едно, за друг човек е друга. Като цяло лично според мен е... Аз дефинирам хубаво по това колко човека ще го слушат. За мен хубава музика може да е дура, защото аз в принцип слушам Slipknot. За мен това е хубава музика. Реално, ако трябва да кажа, кое за мен е хубава музика. Обаче, щом едно парче го слушат примерно 50 милиона човека, няма как да е толкова зле. Смисъл, колкото и да го плюят, че е там на 2 акорда, на 3 акорда, на 1 тон, на Justin Bieber го пял, но не знам какво му са пело за Baby Baby, защо много хора го слушат, аз разбирам, че повечето от тях го слушат, понеже е маркетирано много. Тоест те, ако това парче не е маркетирано, въпреки че при човек, който вече има изградена фен база, не е нужен толкова много маркетинг от парче на парче на съответно. Като когато изкарано в сингъл. Повечето хора ще разберат така или иначе за него. Само за това, че го следят този артист. Обаче, първоначално да се стигна до хората, освен супер много пари за маркетинг, друго не знам. Съм наистина не мога да си представя друг начин. Ако някой знае... само ще отговоря на Светослав, после ще прочете другите два от коментарите. Всъщност, аз не знам дали не го дискутирахте по-рано, но anyway, смисъл, виж го после, от Деян, който е, от Деян Друмев. От Деян да почна, така ли? Както решиш, да, просто е там. Знаеш ли как стоят нещата с правата на парче от Major Label, когато е за free download и го ремикснеш? Закажете за копирайт, инфринджмент в такъв случай. Тоест той пита, ако парчето по принцип е за free download от Major Label, дали имаш право да го ремикснеш, едва ли не. По принцип, независимо дали парчето ще е за free download или е за продажба, те се държат правата. Ти реално, за да го ремикснеш, пак трябва да поискаш права. Те пак могат да тасцират. Това, че те не искат пари, това, че те не искат пари за него, не означава, че не си пазят правата върху него. Защото по тази лойка, когато си пусна едно парчето, дали ще за меджа, дали ще за инди лейбъл, разлика няма като цяло при това положение. Дори да го пусна за free download, а все пак си имам права върху него, просто съм избрал модела на разпространение да не е продажба. Реално. По принципта закачат, да. Държат ли права, дали ще закачат или не, нали, е реално тяхна работа, са, нали, тяхно решение. Обаче, да кажем, че евентуално ще гонят, според мен е по-малко, отколкото ако им свалиш парчето от YouTube, с YouTube Downloader, и му направиш ремикс. Това е нещо, което съм правил аз между другото и на най-популярния ми ремикс беше точно така, аз свалих парчето от YouTube с YouTube Downloader, понеже намерих 320-ка. Сложих му куплета и припева, сложих един мой дроп, после го, в момента има близо 300 000 views. Буквално го качих в YouTube, не съм правил нищо, никакъв. Няма промоутна ни пост, я просто го качих. И даже и лейбъла, те са тея Big Beat. Те Колумбия ли са? Мисля, че са Колумбия, ако не се лъжа. Бих бийте към Колумбия.
Даже ми писаха, че ремикс е много хубав. Правилен маркетинг и пиар от лейбъла, с който работиш на твое парче. По принцип, те за всеки релиз си правят промо кампания. За маркетинг силно казвам, защото те правят някакъв social media маркетинг, пускат 2-3 банера насам натам, по разни сайтове за музика, разни блогове. Сега гледам, че на последното парче са го пуснали към един YouTube канал. Така че средно предполагам, че харчат някакви пари, но аз няма как да знам, понеже аз не получавам, преди релиса не получавам, сега това е стратегията за това парче, това и това ще направи. Основният маркетинг на тази музика е да се разпрати към диджеи, по възможност най-популярните, защото имат най-много слушатели, и да го въртят. Сега в случая с това парче, по принцип трябва да излезе 2016-та, ние им казахме, вие лудили сте, то така иначе на година и половина вече, то устарява, просто звученето му устарява вече. Просто скоро няма да става за използване. И го сбутаха там, кенселнаха един релиз, сбутаха нашия на негово място и не успяха. Просто тайминга, който направиха, беше лош, понеже повечето радиошоута излед в понеделниците, а те го пуснаха в петък. И в петък вече, всъщност в петък ли е? Вчера не, в четвъртък. И в четвъртък вече е късно, понеже радиопредаването за следващата седмица вече е записано. И реално той се появи по радиопредаванията 2 седмици след като е издадено, което не е съл. Не е правилно, обаче нямаме особено голям избор. Така, пускаш нелегално свалени тракове и според теб други диджей продюсери правят ли го? Не. Всичко трябва да е легално. Държа да кажа за всички от Гере Боб, че на лаптопа си нелегален софтуер нямам. Нямам нелегални семпли. Подарах си колата, за да купя всичко. И всичката музика, която пускам, е легална. Но да, според мен другите хора го правят. Виждал съм. Виждал съм. Правят. Еми, виждал съм. Не визирам мене си, защото ясно, нали, но интересно ми беше дали други големи продюсери, които правят музика за пари, свалят нелегална музика, за да си правят партитата. Ами мога ти кажа, що биха го правили, в принцип. И защо аз евентуално, ако го правих, го правя. Значи, първо е по-лесно, по-бързо. Понеже не съм нова, си въвеждам кредит картите, осен бла-бла-бла, да ми откаже картата веднъж, да пиша на саппорта, да ги питам, що отказа, не се окаже, че там бина ми отблокираните рейнджове и да трябва да се контактат с Finance Department и да ми е лаунат картата, защото това нещо аз го правя в офиса всеки ден по 1000 пъти и знам какво е. От тази гледна точка, второ, не се налага да се ровят и сайта, за да намерят парчето, защото ти като знаеш какъв парче търсиш, влежаш в торент сайт, сърчи го теглиш. И трето, какво означава пиратско сваляне? Ти когато купиш, не получаваш лиценз, че това парче го притежаваш. Именно. Ти кажеш дали си го купил или си го купил нелегално. Когато аз направя парче и лейбъл го разпространи по диджеи и те го въртят, ако някой ги спре за проверка на някое летище, примерно, и казва това парче легално или нелегално, не е ли нелегално разпространено, понеже не са си го купили? Ами някой им го е дал. А добре, 12% батерия само. Да, просто се прехвърли в сърността. И така, смисъл, аз не мога да разбера кое е легално и кое е нелегално в тази гледа. От тази гледна точка реално. Mm-hmm. Преди ти не притежаваш. Ти дори по българските закони, доколкото знам, понеже не беше стал някакъв скандал там, за какво имаш право да пускаш по заведенията и какъв лиценз. Да, аз от тази гледна точка те питах, защото това беше. Ами тази класика да парчат нелегално. Да опускам. И според тях, диджея ми го пратят на мен като промо,
пак нелегално да го пускам. Не съм... а те как могат да разберат това парче легално ли или не? Като ти, реално, когато си купиш един трак и не получаваш някакъв ценз за това, че ти си го платил или нещо такова. Моля? Чай, че не четах. Просто. Той така, че те пак няма как да докажеш дали парчето, което пускаш е легално или не. Да. Ти нямаш договор. Да, и не получаваш някакъв. Сега друго е дали ти си платиш на профон или там на една къдравата, дали можеш да пускаш, дали имаш право да пускаш музика и 500 лева на година заради това, че ти си някакъв изпълнител. Ага, разбирам, не знам. Аз дори не знам профоните как оперират, понеже аз като трябваше да се търся дали такова Royalty Collecting Society като профон или Music Out of Deco. Въпреки, че те са ми малко странни, защото те ако изпълняват, аз не знам, те играят някаква роля на publishing, в смисъл не разбирам, защото по принцип те, които само... Питал от тези хора да събират пари само. Ако те са Royalty Collecting Society, които пълно са бума, към които съм аз прежал, когато подписах за publishing, когато трябваше да ми дадат аванса, ми казаха, нали, трябва съответно да си подписан към някаква такава, компания, понеже някой трябва да събира правата от това, което правим ние. Защото ние държим правата, ние го разпространяваме, а те трябва да събират парите. И те реално правят само това, те не защитават никакви права. Такъв в България е малко смесено. Но аз дори не знам какво правя, защото аз, когато им казах, да, от тук в България имаме две, нали, профон и мюзик аутори, не ми казаха, ти отли си. Ето тук плащате си 120 евро на година, не се занимава с простоти. Така, каква е ролята на радията в пазарите, в които са успешни парчетата ти и доколко има значение като промоционална медия за музиката ти? Така, и после той е писал за другото рано за това, кога имаш право да го ползваш. Е, имаш фактура, като си го купиш и ако някой ти го даде, за да го ползваш комерциално, трябва да имаш договор с него. Което предполагам, че за да... Реално е така. Аз си го представям точно, че трябва да имаш някакъв договор. Но за да бъде достатъчно да имаш имейл от човека. Което е така, между този имейл, аз съм го обяснявал и на други хора, когато първо трябва да си защитите правата, най-лесният начин да покажете, че вие сте правили едно парче, защото трябва, ако са съдите и никой няма начин да докаже, че това парче е негово, човека, който има парчето от най-рано, е негово, рано. До там се стига, защото съм говорил по тази тема. И това, което ми казаха, е, когато завършиш едно парче, или се го качваш някъде, или просто си го пращаш на имейл към себе си. И по този начин си... Ако нещо стане, въпреки че това е такъв много крайен вариант, дето ще тръгне да се гоните кой по-рано е направил парчето, си някой ще е от проекта поне. Ако другия го няма, еми сори, ма не е твое. Иначе за радията, по принцип, аз лично знам само, че моите парчета са били пускани само по едно радио. Въпреки че той е доста голямо, те имат супер много канали, те които са Sirius XM, американското сателитното. Мисля, че е доста важен пазар, защото тогава, когато пускаха парчето, виждах супер много твитове и такива неща от хората, които просто си го пускат, си го чуват в колата, снимат си радиото и после ми го пращат на мен в Twitter. Например. Въпреки, че от друга страна пък супер много хора слушат радио. Ясно е, че първо там няма изкара, защото ротация не знам колко са вадат, аз до момента не съм взимал първи от ротации, понеже за пъблишинга, когато получиш аванс реално, докато не си върнеш аванс, защото той трябва да се върне някоя. Не виждаш никакви пари, т.е. аз не знам, изкарал ли съм някакви пари от това или не. Колко е важно това за мен и какво е допринесло, аз не знам все още. Иначе на практика, Васил Иванов написал, че на практика и собствената ми продукция я ползвам нелегално. Ами, просто, че правата не са мои, да. Значи, надявам, друга въпрос е Sidechain Compression плагина. Аха, какъв Sidechain, какъв плагин ползвам за Sidechain и съответно какви настройки, атак, релиз, ratio, threshold, бла-бла.
за Лидо е специално. Значи, лично аз ползвам на Ableton вградения компресор. Мисля, че специално за сайдчейн няма никакво значение дали ще ползваш автоматизация на волюма, примерно дали ще направиш някакъв envelope, сам си го нарисуваш. Да кляка, докато дали ще ползваш филтър, дори може да използваш тази цел. Най-лесен начин си е с компресори, няма значение кой ползваш, защото реално той, какъвто и да е компресора, прослови, че ти целта му там не е да компресира звука, а просто да намали волюма, когато другия звук влиза, в случая кика. Реално няма значение, защото той няма да усети звука по никакъв начин. Така че при нас си ползвам вградения, който е в лайв. И първо като настройки, аз имам една, която е доста дефолт, понеже аз правя музика винаги в един и същи BPM, почти винаги в едни и същи тоналности. Почти винаги ползвам едни и същи семпли за дръм секция, тези за баса, като звук. И почти винаги ползвам едни и същи лидове, т.е. ако чуеш повечето им парчета, имат супер сходни звуци едно с друго. И това, което правя аз за нашия жанър, е супер популярно компресия да е много бърза, т.е. пилно кика да удари още буквално пилно 14-15 милисекунди след това вече звука е дигнат отново нагоре в пълната си сила. И това, което ползваме, възможно най-бърза атака, която пушне на всеки компресор е 0,01 милисекунди. Релиса е някъде между 9 и 25 милисекунди, въпреки че 25 вече е бавно за нашата цел. Зависи и какъв ти е кика. Ако кика ти е по-обемен, ще искаш съответно ли релиса да е по-дълъг, защото просто ще се мачка всичко останало. И вече трешхолда е на ухо. Като цяло настройки, които нали, са по дефолт, да ги слагаш всеки път няма. Друго нещо, което е при компресирането, зависи какъв резултат искаш да постигнеш. Може да се направиш един експеримент. Обикновено ти си вързваш звука, който искаш да компресираш, да сайдчейнеш с кика. Обаче има един момент, че кикът е дълъг, примерно една секунда. Цялата му дължина. Или 500 милисекунди, няма значение. А ти даваш на компресора релиз от 13 милисекунди, което е невъзможно, понеже кикът не е свършил. Той няма как да дигне догоре, ако кика вече не е освободил това място. И това, което правят много хора и дори се чуят, защото не се получава реално е, пълно с сайдчейн тригър или се дава дупликейт на канала и се прави кика да е дълъг, примерно 40-50 милисекунди. Супер кръвче, буквално има само клик в началото. Или примерно се ползва такъв closed hi-hat. Реално няма значение какъв ще е звука, стига да е много къс. До примерно 100 милисекунди максимум. И по този начин компресора ще почне да се дига много по-бързо. Отколкото ако просто използваш кика като тригър. Това е много лесно за експериментиране и помага супер много. По принцип. Също държа между другото и за баса. Понеже обикновено би искал всичко да ти кляка едновременно. Поне според мен. И по същото логика между другото, леко кикът ти е 500 милисекунди, релизът е 13, няма как да освободи веднага. И хубаво, когато се миксира кик и бас, специално когато са сайн чейма, няма никакъв смисъл баса да върви докато кика отгоре. Просто това, което правя с последно време, след като се нареди кика и баса и ги сайдчейна, бонус съм кика на аудио, ако съм го родил в MIDI, за да мога да го видя реално. И там, където започва баса, примерно оставам много малка част от кика да фейдне, като говоря за 10 милисекунди нещо такова да фейдне, а не да имаме кик и бас през цялото време и да се налага компресора да освободи това място. Дори така не, че го освободи, когато има сайдчейн, само че няма да го освободи толкова много. И затова е хубаво просто там, където удря и баса, кика вече да го няма. Трябва да е свършил. По този начин се получават супер по-чисти миксове. Вече за лидовете могат да свират заедно, защото те не тежат кой знае колко много там.
Само да видя. Така, за лидовете не ползва магазина сайдчейн за басената с дълбок трешхолд. Грешно ли е? Не, не е грешно, по принцип. Аз почти съм се включил и тук имаш ел от калата на игри. Добре. Имаш парола, ако се заключи. За това ли? Да. Що ме сега? Добре. Така. Значи после на Васил Иванов, дали за лидовете да я разделя честотно. Ами, аз лично винаги бих предпочел всичко да ми е еднакво сайдченото. За моя жанър музика. И това, което се направи като поп музика, въпреки че то пак е денс, така че говорил също нещо. Също предпочитам всичко да е еднакво сайдченото. Поне от към Атак е релиз. Тоест да няма такива звуци, които един тук клякам, а другия ще клекне след малко, това няколко милисекунди по-късно и после няма съдината на времето, просто ми се струва малко прекалено хаотично. И но треш хода може да варира, това още не е грешно, въпреки че това в музиката, в продуцението, какво означава грешно или правилно. Ако звучи хубаво, няма никакво значение дали ползваш или си къв компресор, или си каква настройка, дали ползваш картоф вместо компютър или... Съдно ме реално, миксът ти вкара да е чист. Ако е чист, значи се направи всичко правилно. Така, добре. Калян Максимов пита как си тунам дърмовете, как ги обработвам. И за лид синтовете, реално не може да измисля конкретен въпрос, обаче как ги дизайнвам, т.е. за повече сам дизайна. За дърмовете, специално за дърм секцията, не знам дали говори за кик и бас, примерно. И за перкусионната част, аз винаги си разделям нещата по този начин. Винаги всяки перкуси, клапове, снелове, хай-хето и такива неща от ритмовата част без кика ги слагам на едно място в една група и так си ги процесвам отделно. И кика и баса, т.е. без дърма и без лайна, ги слагам отделно в една група само себе си, понеже там пълно бих искал да е компресиран. И той пита за дюмането реално. За софтуера, който ползвам аз, който е Ableton 9.2. Сигурен съм, че в новите версии на дурите също има това нещо, а може и още от преди това да го има. Има вече тюнери, т.е. буквално вече много хора им е трудно да разберат дори пълно чуват едно парачение, не могат да разберат в кой ки е. Дори. Или някакъв звук, не могат да разберат в която наност е. Там направо ти изписва. В момента, в който сложиш звука, първо ти пише G-Sharp. И си знаеш, че парчето ти го прежда в това. Или, ако парчето ти е в D, първо сега ще иска около това по-надолу. Нали съответно за готюнеш. Аз също го правя по слух. Специално за дърмове и с такива неща е много по-лесно да ги тюнеш, ако примерно ги качиш една октава нагоре. Понеже тогава вече става, просто чува повече тона на звука и е много по-лесно да си го наместиш. Иначе как ги обработвам? EQ и компресия почти на всичко. Специално на кика и баса. Понеже аз киковете повече си ги правя. Не ползвам готови семпли, защото това, което прикарваме тук и на курс е, че специално кикове много трудно да се намерят хубави днешно време, понеже те са рязани от тук от там, компресирани, веднъж компресирани, после ги лимитират отново. Васил Йорданов каза, че и спектрума в принцип работи по този начин. Там реално за ретюнерите трябва да видите кога сложите спектрума. Или какъвто и да е frequency analyzer, в принцип ще я показва и кия. И трябва да отиде там, където реално частотата, която отида най-горе като децибели, ако цъкнете на нея, би трябва да я показва в кой кия. И почти винаги ще познава, евентуално може да е off с примерно полутон нагоре или надолу, но почти винаги ще познава в
тунела се бачи. Въпреки че за мен е много по-лесно да го чуете. Ако можете по слух е най-добре. Понеже има звуци, които са някои, ще са примерно 20-30 цента нагоре или надолу. И това нещо тюнера не може да ви го покаже. Поне този, който е в Ableton. Тоест там вече трябва по слух да се го докарате, нали, точно до кия. Освен ако искате нещата да са леко детюннати, нали, за миксинг пърпосите, само това вече е отделен въпрос. Иначе за обработката аз ползвам супер много EQ и компресия. Основните неща са винаги от всякъде, където не ти трябва, тази частота трябва да се реже според мене. То не е според мен, според всички. Значи ако трябва първо хората да имат много ясна представа къде почва баса, къде свърша баса. Образно казано. И оттам вече да трябва да речат, нали, основни частоти. Основното правило е под 40 да няма нищо и съответно над 18 хиляди, защото така не, че много малко хора чуват нагоре. Особено те, които ходим по клубове без тапи за уши, не чуват. Просто мога да им гарантирам, че дори над 16 не чуват. Понеже аз нещо време с дясното ухо, което ползвам за слушалките си най-вече, когато си, значи с лявото чувам, с дясното не чувам толкова много високи частоти. И това нещо, между другото, после не се връща. Така че препоръчвам всеки, който ходи по участие или където е. Дори на партия, колкото е много да му се смея охраната на входа и хората около него, да си вземе ли тапи за уши, защото после не се лекува това нещо. И така, основно EQ и компресия, като за дърмовете, първо ползвам лека компресия, ползвам паралелна най-вече, защото те така не са много компресирани. И лично според мен, те са изпълнати почти до максималното им състояние и ако искате да ги обогатите просто малко повече, най-лесен начин за паралелна компресия е слагате си компресора, правите си компресията и просто му слагате драйвовете първо на 50%. И така имате и от компресирания сигнал, и от драй сигнала, който е, по този начин звука става по-богат. За лидовете, само да всъщност с Калян, понякога почвам от нулата, т.е. съпръчвам една 100 вълна. Дизайнам са при нас по-то ползват супер такова големи дъртимата звуци. Реално процеса не мога да го опиша, понеже винаги е различен. И аз примерно като правя звук, не го правя, тук се слагаше 30% детюн с пише автомация в началото и някакви такива неща, нали, за да постигна конкретен резултат. Аз винаги си ги правя, докато не постигна някакъв резултат, който не ми харесва. Тоест не действам теоретично по въпроса ми, просто въртя копчета. Това е нещо, което е трудно на много хора. Не знам що, защото да завъртиш едно копче да видиш какво прави. Не би трябвало да е толкова тежко. Мислям, че хората преживяват по-тежки неща в живота си, обаче много малко хора го правят. Другия вариант е готови пресети, като ги твикваш. Малко. Примерно, пашваш някакъв синт, който е готов, детюрнаш го малко, някакво LFO или нещо от сорта и вече имаш почти изцяло нов звук. Също така, съм забелявал на синтовете, не винаги по напълно отворен филтър звука е най-хубав. Нали, филтъра обикновено го отварят, за да стане по-обемен звука. Не винаги при напълно отворен постигаш този резултат. Понякога е малко при да го отвориш напълно. То се чува. Реално. Това е един такъв момент. Тук Деян беше писал, сега ще го прочета, само да прочета и това от тук. От къде събавам информация за миксинга и мастеринга, се дели определени хора и конкретни теми от различни източници. И след като направя микс и мастър, консултирам се с хора за качеството на релиза. Да. Това в принцип съм напълно самолук. Много рядко гледам туториали и чета някакви типове и така нататък и статии и блогпостове. Защото просто това, което го пише там, да, ще ги послушам какво да. Да, ще ги ползвам, просто ще се включа от телефон, защото PC-то е безнадежно. Проблема с четът на туториали, типсове, е следния. Те са дадени за много конкретни сценарии. В смисъл,
този тип за миксиране на тоя кикебас ще важи само конкретно за кикебаса, който има туториала. Защото просто ще ползваш друг кик, друг бас, ще се направи спасител в другото на аз мога да реш на 80 херца меща, реш на 70. Нали, и така нататък. Аз, понеже аз започна да занимавам по-сериозно с музика, се правих основно за хобби. Аз правих хардкор, спидкор, техно, хард техно, минимал, някакви хаосчета, просто някакви експерименти, някакви брейкбичета и такива неща. И рано в процеса на правене на музика задобрях повече, докато нали, дойде момента, в който реално, когато пописах с Sony, ма шипнаха до Холандия, там стояха в едно студио една седмица и с един от инженерите, които е работил върху и процентите, които са правили на Tiesto старите хитове, там Just Be, Traffic, всички тези големи хитове, с които той стана популярен, ма заключиха една седмица в едно студио с тях от 7 сутринта до 1 през нощта и миксирахме парчета, и правихме парчета. Нещо като writing workshop, нещо от сорта. И оттам реално ми казаха тук, там, но те ми казаха основните типове, те, които са непременно по правило режеш всичко под 40, всичко над 18, лека усмивка на 200 Hz, за да се махне там мудност от звука. Което между другото е най-основното нещо, което трябва да се прави. И много хора продължават да не го правят, се чуят, защото миксовете им примерно звучат мъди, нямат място в тях. Пък те направят основите, реално. Иначе, това, което аз смятам, че много помага при миксиране, са мастерирането от нещо време, дори един лимитарен мастеринг, тъй че не мисля, че толкова важна тема, пък и аз мастеринга го правя толкова... Моя мастер е един вграден пресет на един плагин, който леко съм твикнал. Тоест не съм направил аз от нулата. Да говорим, че там има значение и аудиокарта огромно, който иска да говори, просто един микс може да се направи експеримент, да го експортне от саундкарта за 2000 лева и от вградената на компютъра, и разликата е от земята до небето. Както и програмата има значение, не толкова заради аудиоенджина, защото те са горе-долу едни и същи, ами заради плъгите, които са в програмата. Също според мен Logic предлага много по-добри процесинг плъгини, отколкото Ableton. И няма вариант, който в Ableton да направиш просто EQ-то не е толкова чисто в метъл, в който го сложиш, то оцетява звука и така нататък. Така че трябва значение, но основното нещо, което помогна за микса е винаги, когато миксирам музика, да имам първо спра да правя музика с Master Chain вече включен, т.е. винаги слушам чистия микс, понеже правих тази грешка много дълго време, имах един лимит с компресор на мастера, който се работеше нон-стоп, и аз реално не чувам чистия микс, аз чувам нещо съвсем друго. Това е едното нещо, което изчистих, и другото е, че винаги когато почна да миксирам парче, един reference track, към който се стремя да постигна същия звук горе-долу като микс, и постоянно правя AB. Постоянно сменяме двете, да чуя моя микс къде се намира, техния микс къде е. Една основното нещо, което направих е, после така след дълги години опити, си не доизвам, че ако кика и баса ти не са най-отпреди в микса, ма изкарани буквално с 2-3 децибела над всичко останало. Просто няма вариант, в който един микс да звучи добре. Не съм чул до момента микс, в който кика и баса в бекграунда. Това е основната грешка на всички хора. Иначе, примерно, следя един човек за типове. Лично за мен хората, които трябва да се следят за типове, не са някакви списания и такива неща. Ами за хора, които занимават с това нещо активно в момента, защото те знаят какво трябва да се прави. Защото, иначе, ако следи някакви блогове, ги пишат някакви автори, ми то по-добре е да отида да си платя 5 семестъра в ново български. По този инженер, в смисъл, пак няма да научат на нищо и съм се набутал парите. Поведе се взима само от хора, които занимават с това нещо, според мен. Човек, който седи, се казва Мартин Фортверк, може да го потърсите, той е един гост продюсър, който днешно време пише сам Мартин, ето така е. Ако не се е лъжа.
За второто време. Сори. Втори гол с Мусър, който в момента до някакъв години прави с клетите и клетата прочета на Мусърата. И така на жълто не знал някакъв не очувам. Май. Да. Сто телефона ли са? Да. Типове не усидя за типове и вече когато вече направя микс и мастер, днешно време, за щастие имаме кой да го пратя. Преди нямах, преди го пращах на приятели или на хора, които са можещи колкото мен, които е грешки, защото винаги си кажат, да, твоето парче е много хубаво, тук е супер. Както между другото, аз казвам много хора, когато не ми се занимава. Ако кажа на някой, че микса му е хубав и че парчето е супер, значи просто не съм го чул дори. Сок, аз съм честен. Но, евентуално, ако вляза в конкретики, тогава съм го преслушал. Но винаги е хубаво хората, които го пращате, евентуално да знаят повече от вас. Или да се занимават активно с това нещо. И също така, да се занимават с конкретния жанър, който правите. Защото Майта е много добър миксник. Той толкова много е свикнал да миксира един тип музика, че аз ако му пратя мое парче, той не може да постигне същия резултат. Защото той е свикнал да миксира, сигурен съм, че след седмица ще направя много по-хубав микс от мен на същото парче. Просто ще му хубава да му свикна, така че ако да ги праща на хора, които се занимават със същото нещо. И другото е, че мен ми се налага, като направя на парче да го пратя първо на менеджмента, после те го пращат на пъблишинга, у нея казват, тук промени това. Даже на нещастие, сега не съм на моят лаптоп, не мога да изровя, но за последния релиз от лейбъла ме връщаха 2 месеца, буквално. От момента, в който бях завършил на пълно парчето, до като те казаха, да, парчето вече става, ме връщаха 2 месеца през ден да слагам на 38 херца минус 2 децибела на кика, на 13-та секунда еди си кой звук да отива 0,3 децибела надолу и такива супер малки промени, които честно казвам не знам как ги чуваха, очевидно са много по-добри от мен, защото когато ги направих, аз първо отказах да ги правя, после казах окей, и накрая, когато ги направих всичките, те са толкова древни промени, обаче в крайна сметка, ако чуем моя микс и микса с техните типове, които в повечето случаи ми се слуха просто абсурдни. Защото, сори, ма да ви кажеш, тук усили кика с 0,1 децибела е... То е нищо. В крайна сметка се оказва парчето много по-добре. Не знам, очевидно са магиосници. Аз нямам такъв слух. Или, очевидно, имат по-добри монитори от мене. И саундкарта, което е другия момент. Понеже аз ако не го чувам, няма как да го направя. Едно е да се остудил за 2000 лева, другое се остудил за 20. Нормално там качеството на звука да е по-силно. Проблема е, че много... Да, това е възможно да има там аудиоинженери, които да си правят анализа. Друго нещо, което аз хората, на които го пращах, те са едни хора, които са казват Tool-out, понеже те си правят менеджмент на лейбъл, си ги правят сами реално. Преди се казаха Spencer & Hill, много хора могат да ги познават там, те правиха много такива old school house хитчета. И също така, ако знаете, има една певица, която се казва Каскада, една гостова дама, правеше Евроденс на времето, такива много популярни песни, от типа на скутър горе-долу. От тези времена, значи двама от тези хора, на които праща вас музиката, те все са в Каскада. Те са, реално Каскада са 3 човека. Просто жената е лицето, другите двама правят музиката. Тоест те сами по само себе са много добри. Като... Така... Защото сравнено с статистика от типа, бъде да го слушат... Да, естествено. Това, което Светослав реално каза е, че си някакъв... Едва ли не стандарт, примерно, на това как трябва да звучи едно парче. Ако правилно го интерпретирам. Което е така. Затова мисля, че е много важно да си изберете, когато правите парчето, винаги ще е подобно на нещо друго. Няма вариант, с който ви да направите нещо толкова различно, че никой
реално да го асоциира с нещо друго. Със сигурност ще има референс трак, който е по-добър от вашия, може да се го сложите и да го чуете и него, реално. Да правите апе. Което е много важно. И другото нещо, което е почивки, когато съм регистрирал музика, аз защото хора стоят в студията по 6 часа. Значи първо, колорите им са толкова надути и слушалките, че те, а и този експеримент, който направихме тук на курса, особено когато се балансират нива. Ай, за честоти бих разбрал да е малко по-усилено, за мастеринг също бих разбрал. Обаче за микс даун, особено за балансиране на нива, няма как да се балансират, когато музиката е силна. Просто се губи представа за триизмерността на звука и кой звук пред кой стоиш, защото всичко става шумно. И това, което направихме тук като експеримент, когато балансираме нива, значи балансираме си ги малко по-силен, после сваляме малко горе-долу на ниво, което е на нормален разговор, това ще говорим в хората. И после, това, което се прави, е после намалят, мисля, че и май това нещо е казал, префлана човека, защото той е много стандартно, намаля се супер много музиката. И ако чувате някой звук да изкача, при всичко това е значи той е шумен. Защото това е ненормално. Всичко трябва да звучи като едно. Ага, това което казва Станислав, че не е точно стандартен, е по-скоро анализ, който идва от радиата, защото радиото е единствената медия, която има реални статистики на слушаемост на парчетата при определен брой ротации, реално да. Това нещо е така, въпреки че от друга страна те биха могли да кажат кое е добро за радиото. Но този тип музика по-скоро не е радиоориентирана. Затова много хора, това което нещо правят е пилно взимат си парчето в демо вариант и го пускат на участие, да го пробват. Първо като идея, защото на тея може да се струва много яко, но други хора не. И второ да отчуят като микс на тези системи, на големите системи. Да, това също е това, което Васил казва, че винаги работи на едно ниво на волюма, на силата на звука. Също е един начин за справяне с това проблем. Въпреки че аз понякога искам пълно да се усиля. Но когато компресирам, си усилвам звука, защото искам реално да го чуя, ако съм в някаква силна обстановка, как ще звучи. Така че и там няма правилно и грешно, но със сигурност, ако е супер силно, никой не може да има представа реално поне за баланса на звуците, за което не става въпрос. Е, друго нещо, което Калян беше питал за дърмовете, за обработката. Примерно е хубаво нещата да се поставят малко в стерео картина, т.е. по-леко са паднат наляво надясно. Като наляво надясно не правим киномузика или някакъв surround sound, т.е. говорим за 10 цента наляво, 10 цента надясно, първо нещо такова. Полза да се освободи леко място, да не е всичко ступо на едно място, да се бие едно с друго, защото звуците много рядко имат идеално стерео, т.е. много рядко ще видите звук, някакъв sample, който има еднаква сила в левия и в десния канал. So, винаги леко се различават. И там пълно има един вариант за оправянето, нещо се казва Haas Effect. Има, възможно е да лернете същия звук с още някакъв звук отгоре. Пълно е някакъв хай-хет, който леко десния канал е по-силен, пък в левия е по-тих. Понякога ще видите, че дори да се опитате да го центрирате, въпреки че нивата са равни, в ляво и в дясно, звука пак ще звучи малко по-силен от едната страна. И това не се оправя много лесно, слагате пълно white noise. Понеже white noise, ако изкарам от синтезатор, когато той ще е идеално центриран в средата и когато тръгнете да го детюнвате или да правите някакъв стерео спред, т.е. той остава по-широк, ще се разпредели по-равно в ляво и в дясно. То white noise, ако си гледате, групирате си двата звука,
И там на левия и на десния канал винаги ще показва разликата, са къде е по-силен, нали, в ляво или в дясно. И по... Правите white noise за супер white, възможно най-широк, да не е над 180 градуса, защото над 180 вече има face cancellation и на моно системи, които са в всички клубове и на всички фестивали, този звук няма да се чува вече. Примерно 180 градуса се разширява и слагате му на 0, почвате да го вдигате, докато не видите, че на самата група, къде сте го прили white noise и хай-хета, левия и десния канал са изравнят. Те ще се изравнят много бързо. Реално вие white noise почти няма да го чувате. Но ще изравни е тази разлика в левия и десния канал. Другото нещо, което при микса, просто пак зависи каква музика се прави, мисля, че основно правило е всичко първо поне под 150 Hz да е моно. Аз стерео кик не съм чул от много години в парче. Може би в хип-хоп, не знам. Там не съм запознат. И цака ще каже дали се ползват стерео кикове и бас. Еми то е някакво обширно понятие. В момента в инструменталния хип-хоп и това супер модерно е кика да ти изсъва, нали, още. Зато и като цяло тази музика, поради факта, че се качи на огромните там сцени, които са и се омеша с електронната музика, както и попа, в момента всичко си е моно според мен. В смисъл, и аз като цяло в момента не мога да се сетя за някакъв пример, дед мога да качи ясно. Да, по мен, там където утря, би трябва да е моно. Навремо. Другото е, че всичко, което продължавам да гледам като някакви туториали или изявления, нали, деконструкшени на някакви парчета и така нататък от някакви сериозни имена, всеки казва, че... И те, нали, точно това, което и ти каза, нали, те не казват кика, примерно, и съба, защото винаги въпросите са кика и съба ли трябва само на езико, така, нали, винаги не просто ниските чести, по 150 това, което и ти каза, примерно, или под 200 там, къде ти решиш, че ти е трешъл. Калуяпите да ли карнеч underground вече? А, между другото, извиняй само, аз исках да те попитам, защото вече тук нямам достъп до въпросите и съм само на телефона. За след това, като цяло, за това, което правиш в момента в Pui Review, нали, какво ти дава това нещо като цяло и защо му отделяш време, така предполагам, че и на другите ще е интересно. Така, да. Значи някои хора знаят, други не знаят, аз от известно време пиша статищ, аз в принцип... преди да се преместя в София живея и е занимавам така по-активно с музика, аз пишех статии и блокпостове на английски език за разни фирми. Много активно, защото там беше day job, това правих цял ден. We Review е един много голям блог, една онлайн медия за, пишете така, за електронна музика, която се развива супер бързо. Аз ги познавам от 2 години, откакто почнах да занимавам по-сериозно, ми бяха качили първото парче, тогава имаха 5000 лайка във Facebook. Значи, тък му почнаха, в момента имат над 250 000, вече и мейджор лейбълите трябва да им пращат неща за ревюта и така нататък. И от известно време канам да тръгвам да пиша за тях, и аз се отказвах. И тук при 2 месеца навих. И реално това не е работа, която е платена, обаче това, което ти дава е първо през пасове, за всяко събитие по цял свят. Значи аз това дори за Амстердам Денс Ивент имах пълния пас, после отидах, нали, по лични причини, както се казва. Финансови най-вече, защото там все едно отивам на почивка в Бора Бора, покрай Амстердам Денс Ивент. Финансово лични причини, да. А финансово лични причини, е просто абсурден трип за това нещо. И... после да пиша за тях. И това, което ми дава реално, са тези пасове и съответно достъп до много хора, защото аз, примерно, ако отида някакъв такъв ивент, първо съм бекстейдж, имам достъп до всички, мога да говоря с тях, нали? Независимо дали ще е по работа или нещо, което аз лично искам да питам. И просто дава супер много, всяка така работа дава супер много контакти в индустрията с работещи професионали. Първо ти вече автоматично имаш достъп до всички лейбъли. Ако бате реквест някъде, със сигурност ще ми обърна внимание. И откакто почнах, имам достъп до много диджей, защото почнаха да
мен да ме търсят някакви хора да им правя услуги, да им пиша статии, да им правя ревюта на парчета. И съответно може да по-зареко като за мен на монета това нещо, защото то не само това, ако имаш като цяло връзки някъде, той като се случва много често, предоставям едно парче, завъртват ме господи, уснаха мене. Това, което се случи, едно момче даде при мен поляк и ми каза, тук имаме едно парче, ще го пратиш ли еди си краде, защото на мен не ми слушат демотата, те. И ако го пратя, се слагам на парчето. И аз казах, окей, защото парчето ми хареса. И на това е единия начин. Ако питаш, ако въпросът ти е специално за контактите, защото аз така го разбрах по-скоро. Аз знам за какво ме питаш, в принцип. Но да, нетворкинга е при подписване на парче, просто нетворкинга е най-важното нещо. Аз съм чувал такива буклуци, издадени от най-големите компании и стават популярни. Съответно, не могат да станат толкова популярни, колкото хитовете, понеже има само маркетинга може да направи само толкова. После вече трябва, нали, парчето да става за нещо. Но ако имаш връзки, ако то е малко, пак хората си казват, пак ще шурупа жанащата, ама си е точно така. Хората дори няма да те чуят демото, ако не ги познаваш. Никой не слуша демо мейли днешно време. Никой дори не си чете личните мейли. Аз пращам имейли до A&R менеджери и те не ги четат. Така че се иска връзки там, за да подпишеш просто нещо време, освен парчето. Сега ще дойде момент, в който те неща, защото всеки, много хора се питали, добре ти как ги, как примерно си пишеш с Тиесто в Twitter, аз такива неща, защото имаме Тиесто фолло в Twitter и съответно мога да ми пишат direct message с удоя на време, сега гледам да не прекалявам, защото нали все пак. Не е хубаво това нещо, обаче те се случат, съм забелявал, че се случат супер естествено нещата. Това е като отидеш в нов град и да се намериш нови приятели. Все някакви си се случва, не мога да го обясниш как става. Обаче той те запознава, той те е чул парчето от някъде и ти пише. И някакви такива неща се получават, дето помагат в крайна сметка. Един въпрос от калата на Окъс. Продуктово позициониране ли? Лека реклама за Антилоп Аудио. Калата Калоян Максимов попита, сега той предимно в момента прави drum and bass, т.е. да речем, че за това се отнася въпроса, той маха стереото под 500 до 1000 херца, това прекалено ли е? Да. Аз като един човек, който слуша drum and bass само на работа, в свободното си време, въпреки че имам опит за правене на така музика, доколкото чувам още, нали, въпреки че аз като чуя едно парче го слушам по малко по-различен начин от нормалния слушател, обаче ще забелите, че на drum and bass-а винаги има един холеш риз, този висок бас, който се намира лично според мен по слух, някъде между 100 и 200 херца, който е стерео. Той се чува много ясно стерео, понеже особено на слушалки, там се чува най-лесно кое е моно, кое е стерео, защото моно сигнал, когато се върти един слушалка, го чувате все едно идва отпред, а стерео сигнал го чувате отстрани. Слушайте се. И ще забележите, че да бе си това нещо. Просто има един стерео бас. Съба има моно, да. Между ако съба има стерео, просто няма остане никой място в микса. Но средния бас може да е стерео. И в транса също се прави това нещо. И аз в момента имам няколко парчета, които в транс, нали, ще излезе за разни лебели, които са с стереобаст, но не съба. И кика съответно. Да, Васил, това, което казвате, в този по-тежкият drum and bass, задължително стереобаст, според мен във всеки drum and bass е почти задължително баса да е стерео. Но не и съб баса. Чух за EDM бизнеса и ми стана интересно. Явка, забелязваш ли днеска как въпросите, като става дума за EDM, предимно се въртят около бизнеса и потъщат... Ами то там е играта. Там е играта.
Ако има нещо конкретно, давай. Да, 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 казвай. Защото ние малко. Ево, че дойде. Еми, какво ти кажа, аз нали си говорих с теб, че видях в Холандия колко е бизнес цялото нещо и музиката е на много заден план. И аз се сблъска също нещо, че трябва да познаеш, да имаш лични контакти с някакви хора, за да ти обърне някои внимание. Ами, да. Амстердам Денс Конференс е варианта, ако искаш да запознаеш някой, това е. Да. И ако винаги ще има, ще познаеш някой, който познава някой, който познава някой. Да, те се знаят. Всички се знаят. И ако продуктът ти е щогод е хубав, ще стане сапи у нас момент да прави едно парче с Крис Уилис. Супер. Аз видях, че... Спойлер! Примерно Швеция, Холандия и Англия всички се знаят, които са в този бизнес. И са много навързани лейбълите. Да, ама то всичко е тепло, повечето лейбъли са потени. Да, по-големи шапки. Да, те са под някакви групи. Те, които са, кой менажира в момента Axel и тази жената Axel и Ingles. Не Creative Group, ами някакъв си груп беше. И ти ако ви видиш, те менажират Axel, ни още 5 лейбъл. Това е една шапка. Spinning, почнаха да изкупуват и те. Разни по-големи него се изнадъвка. Ама като цяло това познаваш. Каква е ролята на Контор? Аз тях малко не ги разбирам. Контор? Ами те са малко пилно като... Пилно като Стони България горе-долу. Са под разделение на... За определен категория. Значи Контор, които поперят единствено и само в Германия. Те си немски лейбъл. Не съм сигурен дали са мейджор или са... Или по-са много голям инди лейбъл. По принцип, мисля, че не са мейджор. Да, и това е ме странно, защото изглеждат като голям, ама не изглеждат мейджор. Те са огромни, но мисля, че са инди лейбъл, в принцип. И горе-долу са си направили една така компания, там покрай ATB на времето. И раз са дори поп немски изпълнители. Две години пускаха, те тиражираха Питбул, примерно, музика. Просто, мисля, става така. Например, аз ще издам едно парче за... Съм не съм сигурен дали за Спин или за Армада в момента, защото още не сме говорили, ама там като цяло се озовахме в една позиция, може да си изберем ние къде ще се издаде, понеже парчето основно ще го издават Warner Music. Mm-hmm. Една песен, тази, която са с Крис Уилис, там са ни французи, няма че. Аз се написах, тя чуха и казаха, бе, тук имаме един певец. Mm-hmm. И обоно го харесаха и нали, оттам почнахме да опаем. И... Това, което се случва в този случай, Warner го издават и го лицензират към отделни лейбъли. Примерно, Warner Music ще бъде Worldwide дистрибутор. Mm-hmm. И специално за Франция, понеже то ще е основно за този маркет насочено, така аз като разбрах. Примерно ще са си Warner Франция. И примерно, ако трябва ти в Германия, ще е Контор, защото няма какво друго. Да. Yeah. И примерно, ако ти издаш за лейбъл, който е дистрибутиран от Контор или от друг такъв голям инди лейбъл, който отговаря за определена територия, както Playbox са дистрибуция на Контор. Mm-hmm. Може да се окаже, че парчетите ще са издали там, както стана с... Там с един ремикс, зато правих и сега... Те направиха една компилация... Club Sounds, тя е другото знам най-голямата денс компилация. Не знам някой купува ли вече, тя е диск в принцип, но... Mm-hmm. Е имало те още от Hardstyle времената. Europop, Eurodance там, като беше този жанър. И примерно сега ще излезе и за Sony това парче. Mm-hmm. Но реално аз... Много голям дистрибутор изглеждат, наистина. Ами да. А и за 80 милиона Германия. Е нормално, защото не знам друг такъв играч да има като тях на Германия. Да. Иначе Васил опита дали гледам, дали ставам търговец, да съм да не съм повече търговец, не знам вече така. И повече съм търговец. Даже съм почти само търговец. Това аз нещо време, като си не направя парче, не мисля... Не. Мисля на мен, че ми харесали. Обаче повече мисля... Аз го правя така, че за себе си, обаче мисля само на другите ще им харесва или това нещо може да се пораде.
Защото в крайна сметка да го направя, на мен да ми хареса много и да го слушат 10 човека, не е крайната ми цел. Съм на никой, който иска да занимава сериозно с музика, това не може да му е цел. Mm-hmm. Ако му е така, целта просто много трудно с нещата. Да, доколко е нужда да специализирам в определен пазар, след да спомена Германия като пример, която е голям пазар. Ами, не се бях замислил по този въпрос до на ден, реално. В принцип съм запознат, че лейбълите, нали, си лицензират нещата заради територии и така нататък. Нали. Так, Коля ден, реално като си говорих, те са едни, те са с които ще правим песента, са едни френски продюсери, казват са Lumberjack. С които между другото, един много такъв интересен момент пак, пак с кой се познаваш и от кога. Защото аз с тях се познавам, ние почнахме заедно да правим музика горе-долу по същото време и от тогава сме на здраве и здрасти, във Facebook казва Hello Beach, What's up и такива простоти, само на приятелски начала. Тук ми помогни за това, ще ми мастерираш ли парчето, ще ми помогнеш с кика. И това се оказа, че те подписаха с Warner, правят им някаква невероятна маркетинг и PR кампания, имат под 15 гига на метод в момента. И оно ден си говорих с тях и примерно нещо, което става по за кой колко взима на участниците, ми казаха бетилото се как ще пускаме за 2000 евро. Аз не бих се дигнал от леглото, ми каза един. А? Тоест, за сравнително не популярен диджей си представи колко взимат. Mm-hmm. И ще стават и все по-големи и това, което правят в момента е, те ми казаха, да прави парчето за нас, ние ще намерим вокала, като стане малко по-големи, ще дърпнем с нас. Добре, така става. Съд винаги ще видиш, има един, който става голям, с това целият му кръг след него и те. Да, това направиха шведите. И холандците. Най-вече там е най... Е, те са, да. Така Хардел се взимат тъмата, приятели. Такова къвъртово бенци в Майами. И на всяко интервю ги обявява за Future Number One DJ. Именно, да. Иначе това, което трябва се цел за пазара, честно казвам, не съм се замислил. Чак толкова много бизнес не съм мислил като цяло. Аз по-скоро мисля, аз бе и по-модно направя това парче, когато го направя. И това, че варя две парчета на година, не означава, че правя две. Просто тези две са оказали тези, които ще се продават най-ново. С крайна сметка това е целта. Времето, в което го правих за слава и за собствено удоволствие, минало давна. И на участие съм ходил без пари, и релиз съм пускал за фридаун. От първа смисъл, по-фаталата е много, докато навлееш, нали, на всеки, той никой не почва с мисълта, че това нещо ще прави за пари. Аз дори всяка цена да правя музика, не мисля, че я правя за пари. Аз правя, защото ми хареса да правя музика. Обаче от друга страна осъзнавам, че ако искам да се занимавам с това нещо, не мога да правя амбиент транс. Или гола. Или нещо такова. Чисто и просто, колкото да е хубаво и да е за разбира, че не се слуша. Това е. Yeah. И в това аз не разбирам, защото хората смятат, че има нещо лошо в това да иска да изкарат някакви пари с това, което правят. Но това никога не съм го разбирал. Не, знаеш, прочетох една хубава мисъл на забрах на Куено. Каза, няма абсолютно нищо срамно в това да се стремиш да правиш пари от музика, защото това е доказателство, че ти придаваш стойност към живота на хората. Затова те купува. Ами, най-малкото това ти е работа. Звучи добре. Звучи добре. Това с музика, това ти е работа. Ако ти си така, що не ходиш да помагаш на хората без пари, бе? Ето, също нещо. Не, това трябва без пари, трябва да се забрави, да се зачерпне. И това е един модел, ред тук в България от много време са прави на приеме, той като услуга, на приеме, това като услуга. И защото не се въртят пари. Да. Иначе в Холандия въобще не е така. Един приятел там уреждаше корпоративно събитие. От 300 евро искаха никакви диджей на час. Всеки си казва цената веднага и не се притеснява. И е странно да не си я кажеш. А много ясно. Дори ако ще правиш услуга на приятел, напред за по-малко пари. От нормално. Да. Ама не за 500, така хората се учат. Аз това нещо и се става на Ивет, което бяхме прачетно, нали, последното говорихме.
Вика, просто аз се цениш труда. Смисъл, защото... Да, и така изглеждаш сериозно пред хората. Ами не само, бе, добре, тази ти кажа, не искаш да им дадеш ти хлади, да направим парче. Каква ти е алтернативата като качество? Нямаш. Тоест ти или приемаш и правиш парчето, или не приемаш и не правиш никакво парче, или правиш парче, което ще е по-зле от към Бугала. Mm-hmm. Нямаш избор. И по този начин хората се научат да си искат пари. Колко е комерсална живот на едното парче, което наричаш успешно и колко, т.е. колко може да прави пари, еми малко. Колко. Парите са правят, докато парчето е метално в класацията след това. Не мисля, че... След това пари са правят от лицензиране. Примерно, ако лейбъл реши да продаде парчето за някаква компилация или нещо такова, там не са правят колко много, защото аз не знам Армада как лицензират парчета. Контактът лейбъл им казват, чука ще ми дадем 200 евро, за да ми дадете правата да призадем това парче. И това е. И ти от тези 200 евро взимаш 30. И... Тоест не правиш кой знае колко много. Така в тази конкретната музика нещо е, мисля, почти не са правят пари от продажби. Пари от продажби правят хора, които са много високо. И пак основните част от парите са правят от участия. По-скоро парите от самата музика са правят от това, че е фичърва на в филми, в реклами и така нататък. Нещо, за което е много хубаво да имаш публишинг. Major Publishing, нещо, реално горе-долу само те са способни да ти набавят това нещо. Проблема е, че ако си малък артист в Major Publishing, никой не ти обръща внимание там. Тоест, все едно не си там. Yeah. Така, много хора обърнаха приоритетите, много познати обърнаха приоритетите и сега бълът продукция без стойност. Ако говориш по-скоро за това, че са обърнали да правят нещата само за пари, ако от тази гледна точка го казваш, ако продукцията е без стойност, те някъде да успеят да продадат после обаче. Тоест и това не е модел, който работи. То няма да успеят да правят същите пари. Това, че издадат 10 парчета, които са... Ако ти издаваш, ако на тебе са много да издаваш 10 парчета, в кратък период от време, за да направиш същите пари, които направо със едно за същия период от време, т.е. да отделиш повече време на това парче, значи нещо не се получава, защото ако едно парче може да прави тези пари, не е нужно да правиш 10. Т.е. ако ти тотално нали се лаутнеш, както му се вика, и почнеш да правиш някакъв булшет за пари, после никой няма да купиш, защото той е булшет. Те хората не са чак толкова глупави. Мен не може да ме накараш да купя нещо... Да, защото честността се определя, Светцов каза, честността се определя от това, кой иска да ти купи продукти на каква цена, а не от тях артистите. Да, по-още мисълта ми беше, че големите артисти успяват да продават повече, защото имат повече възможности за маркетиране на музиката. От тази гледна точка. Иначе да си опита дали в момента не се правят повече пари от аудио библиотеки, там вече пък е съвсем друга зона аудио дизайна, нали? Където там също се правят пари. Въпросът е, че ако ти толкова много се фокусирал в това да правиш музика, няма ти остава време, защото това нещо отнява супер много време, в смисъл. Да правиш семпъл пак, кое не е лесно, отнема много време, даже да смея да кажа, че един семпъл пак отнема много повече време да правиш едно парче. Аз съм почнал да правя семпъл пакове, че понеже има хора около мене, които правят семпъл пакове, и това, което чувам от тях е, че пари има там, бая. Стига да може да продадеш. На това, което казваш, че пари от музика се правят от много неща, което е така. Значи може да миксираш, може да мастерираш, може да правиш саунд дизайн, може да помогнеш на някой с парчето, може да наемат за асистирана сесия. Аз съм примерно средата на месеца, трябва да ходя за 3 дни до Париж, преже ме наеха там да помагам за едни парчета в едно студио. Т.е. да ги ко-продуцирам реално. Са от много неща могат да се правят. Могат да се правят от това, че ти е в реклами, в филми, в сериали, че... не знам, от кого друго могат да се правят. Реално, от кого си измислиш, може си
продадеш парчето на части. Всичко може да направиш. Реално, хората не осъзнават колко много неща могат да се правят. Ако пишеш песни за други хора, също така. На приятели може да миксираш и да мастерираш нещата. За преселява. Което е нищо, ма... Та година ще имаш 20 приятеля за една година, които са 1000. И като се намериш, но се стигнеш от къде да изкараш 1000 лева и така, което е много лесно. В смисъл, ако тръгнеш да търсиш, със сигурност си намериш от кого баш първа музика. Не съм казал, че ще мога да се издържа някой с това нещо, обаче допълнителен доход, дето прави пари. И в крайна сметка, в крайна сметка, ако тези пари просто ги събираш на едно място, може да се окаже, че ти си направил 1000 лева от микс, 500 от мастери, тук си продава една банка с звуци на Елиси Кой, направил си дизайн на лидове за Елиси Кой, за Елиси Групари и накрая на годината се окаже, че ти си изкарва тази година 6 бона от музиката и от нищо. Което се случва. Другото е, от това, което правим ние, ние преподаваме с Истрака. Имаме ученици, първо, защото успяваме да фаем някаква ниша да се маркетираме, второ, защото дал да занимаваме с музика и примерно някой е решил, че ти харесва парчето и иска да дойде да се запише при тебе, защото ти можеш да учиш да прави такава музика. От това нещо ще се правят пари. После, после какво ги правиш тия пари? Само ако си като мен си купуваш мотори и да сменяш гума през месец, защото си идиот по пътищата, няма как да имаш. Но, но ако това нещо може да ти издържа хобито, супер. Ако може да стоиш жив много време. От това сега трябва да... Ето това, което каза Светослав, между това, което аз правя от днес, това го мисля от една седмица, нямам търпение да стане 1 ноември, понеже от днеска почвам да си водя статистика за това, какво успявам да правя с музиката и какво съм правил всеки ден. Тоест, за да не се оплаквам, че не се случва нищо, всеки ден си записвам колко ли съм изкарал от какво и какво съм направил аз музикално днеска, защото в един момент почваш такъв, о, ми то, те лейбъла не искат да ми отговарят, парчето ми е хубаво, пък никой не го харесва, пък не му харесва никой, очевидно не е толкова хубаво. Очевидно. Бла-бла-бла и накрая почва да обвинява всичко стана, нали, пък пълно, ако си погледнеш статистиката и там пише, че ти за 3 месеца си правил музика общо 20 часа, е как да стане. Да, и точно тогава е така, Светослав е прави една таблица, почва да пишеш всичко и по този начин ще разбереш дали това е музика, дали е професия или хоби. Нормално е в началото да е хоби. Много, сигурен съм, че много малко хора са имали шанса от началото да това нещо да има професия. Защото всички звезди, които или такива, или по-средно ниво продюсери, които излизат, всеки мисля, че са изкочили така от нищото, а пък не е така. Те хората имат 10 години работа преди това. Да, и хубаво трябва да си помислиш, ако искаш това ти е професия, как да си докарваш постоянно доходи от това нещо, за да можеш да се направиш сметка, инвестирани пари, часове. Реално това е чудовищно за възможност. Ако ти не... ти ако не говориш за това, което правиш, нека не успееш в бизнеса си, то това е за всеки такъв фриланс бизнес реално. Лично според мен, ако няма това... Ако разбира правилно това желание отвътре да къса синджера, дай. Ето беше етикета, няма значение, имаш една такава песен, хубава, българска. Ако нямаш, ако нямаш това нещо отвътре поставената бута, че трябва да го правиш това нещо и да буташ напред, независимо какво, просто... Лично според мен е максимата, който не се отказал, който се отказал, той не е успял като цяло. На 100% не е вярно, защото има хора, които не са не могат да успеят, но примерно на 60% си върши. Мисля, не може да се откажеш и после всичка да се ти криви, що не си успял, примерно. При условие, че трябва ти ми бачаш някакво демо, аз да го послушам и аз много хора остават с впечатлението, че аз пилно се опитвам да ги спъна, нали, това, като той, който ти пише в българския формат на работа, да ги спънеш, да не успееш, защото ще вземат хляба и някакви такива неща. Пълно, когато бачаш микси, ти кажеш, че микси е зле, и че не мога ти какво да оправиш, защото е толкова зле,
Е, така аз не ти го казвам, за да те откажа. Ако миксът е толкова зле, че аз не мога да чуя кое конкретно не е окей в него, просто го направя на ново. So, аз не съм някакъв миксинг, не съм миксинг инженер въобще. Нали, далеч съм мисълта, съм някакъв експерт. Обидно, щом аз успявам да направя нещо, пък не откажеш, очевидно аз го правя по-добре. И не конкретно аз. Нали, ма, аз също така, аз следвам съвета на много хора. И даже аз примерно като давам фидбек за разни парчета, дори не съм толкова груб, колкото когато ми го дават на мен, защото мен са ми писали This is shit централно. Make another one. Няма да плаче и да си пускам дълга с сайде с това сайде и мрак да стана мемо. Трябва от 10 000 часа труд и тогава успеха идва изневиделица. Аз така съм чувал, но май съм ги минал вече, ти кажа и... Не знам, трябва да ги сметна. Не, всъщност може би не съм ги минал. Конкретно да си да... Така да... Когато научиш да не възпомняваш, да. Това като така се... Реално се слаб е, че когато се научиш да не възпомняваш нещата лично, тогава започваш да учиш. Точно така, защото аз в един момент въобще не приемах критика. Мислях, че всеки, който ми каже, че нещо е, се опитва да ме върне назад или нещо такова. И в момента, в който спрях да правят нещо и послах да слушам, мисля хората, като дават съвети, са очевидно трябва да си подбирате и хората, от които да взимате съвети, защото ако от среща продават банички, ако тя дойде да ми дава съвет тук за парче, за честно да ти кажа, тя може да ми дава съвет за баничка, но не за музика. Не, не първо, трябва да я слушам. Светлов пита, на къде върви развитие на електронната ден сцена? Скоро ли ще се спука балона от раздути бизнес интереси или има още потенциал за пълване, къде той Америка, Азия много сериозно дава интерес към рейп фестивали и започва да приема западни артисти. Да, еми... Аз мисля, че балона ви се спука по принцип. Преди година бяха много популярни специално в EDM, ако за това говорим, защото това е фето мейнстрим жанра, защото той е, че и поп музиката е EDM. EDM, защото това не е жанър музика, но така се окръстиха. Е то бигъл мелодичния хаос с тежките дропове и така нататък. Като цяло той се спука. Няма толкова много хайп около те, ако сеща преди като изляха тези големите на Мартин Гарикс, е имало всеки говорщи за това нещо, всеки ти взе едно обръче, говорят само хората, които слушат това нещо, конкретно не който този жанър музика. Тоест, лично според мен е то балон вече се поспука, понеже и спраха се откриват те, които са нали, гигантските хиперкубовете с по 20 000 човека места и такива неща, но не мисля, че тази музика ще залее. В смисъл, никой от жанровете, които винаги са говорили от години, са говорили техното умря. И то не е умряло. Като вляма в Бережка да си купувам тениска на намаление ЕСА за 15,99, слушам след на Карл Кокс. Примерно. Или Tech House. Нещо такова. Винаги чувам underground dance музика. Ако може да се нарече underground, защото е в магазин в мола. В световна верига. Това underground аз не знам. Защо някой трябва да се направи реален чек, ако му се стува така. Нищо не е умрял, дъбстепа не е умрял, пак си има сцена, просто вече не е мейнстрим. Транса не е умрял, дай се връща. Много силно. Но никой от тези жанрове не умира. Просто, виждане, когато си излезе нещо ново, не според мен е нормално да излезе на повърхността супер ново и после така леко си потъне да се вземе нишата, която си е негова реална. И после идва следващо ново нещо, което пак отива до върха и после пак леко отива долу и се взема нишата. Ама никой от тези жанрове не е умрял, защото не може да умре с толкова рок-н-рол да не е умрял. Или метал или нещо такова. 500 000 на рок-н-ринг, примерно. Ако това е умряла музика, аз не знам, тези хора препълват зали през ден. Просто е нормално новото нещо, което има хайп и когато се маркетира супер много, съответно, да стои на всичко останало и после вече си потъне леко на място.
Иначе в Азия, пазара е, Азия, Африка също влизат много жестоко. Индийците в момента. Индийците, там е огромна сцена, там в момента. Те сега взеха те първо да импортват такива артисти и правят някакви ивенти в някакъв град, който ти не си го чувал и там има пред тебе 60 хиляди човека. Еми, защото те колко са, те заради тях, заради тях, кой е най-популярният спорт в света, знаеш ли? Крикета! Не, добре, знаеш, от много хора мисля, че е футбола. Крикета е най-популярният спорт в света, само заради факта, че в Индия има милиарди. И е национален спорт. Това е. Най Чиран, три предни дати на Уембли, само с китарка на сцена, точно така. Чиран вече не е... Беше мега, нали, в спотлайта, но вече не е. Вече са тези рапъри, дето пират такова водага, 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 водага. Ето имаше едно на Сундок. Ето не може да им разбереш какво казват. И те ще отминат, после дойде следващото нещо и те хора после запълват там мястото, нали? И си имат една фен база и си дават по нея. Въобще не... Диви BBS, Мартин Гарик също пълен стадион в момента, никой не го прави. Беше со, когато бяха Swedish House Mafia и пълниха стадиони, всички говориха за това нещо, защото се слушаше за първи път. В момента, тези хора отново си пълнят стадиони редовно и просто не се обръща толкова много внимание, защото е някакво ново явление. Това е според мене. Така смятам аз. И така. Микрофонът е спрямен цак. Само да отговоря на Светослав. Да. Ако някой има някакви последни въпроси, да ги зададем. Че в момента е по-скоро въпрос на инфраструктурата, да дистрибуция се направи. Понеже има много... има много територии, които все още не са... и много такива ниши, които не са заети все още. Така че има какво се прави въобще за всеки щата музика, за да се експандне. Особено с стриминга... Да... Да, точно това, което каза Светлана за стриминг модела. Това с стриминга много хора не осъзнават колко много променя всичко. Защото аз и в момента има нещо друго. В момента, примерно, това като направих аз вчера, една надшура дали от България става все още това нещо. Но, ако първо напиша Hot Life в YouTube, вчера видях едно нещо, много ме изненада, това, което показах и като бяхме в това. Във Voice Academy, онзи ден, вече самите компании кажат музиката безплатно от YouTube. Първо, ако напишете хаштаг Recross, ще видите, че има плейлист на Recross и всичко е качено от музикалните компании, които се издавали тази музика. Тоест не знам, не че имат някакви договори или какво имат, обаче ако напишете Hot Life Got You, към в момента, това къде бях аз вчера от офиса, не знам дали го има на българска територия. Да, тук не го намирам. Излезе един канал, който се казваше Compiled Artist, нещо такова, в смисъл, нали, че реално са от сбори артисти. И парчето ми го имаше там качено от Contour New Media, т.е. от дистрибуцията, от лейбъла, който го дистрибутира това нещо. Т.е. те почват сами вече да си качват нещата, защото така не че някой ще го вземе и ще го качи. По-добре те го вземат, за да изкарат нещо от стриминг, отколкото някой друг да си направи канал с 2 милиона subscriber. Те между другото е друг начин за... Един вариант за маркетиране, който много хора пропускат да си пращат нещата по разни YouTube канали, които са такива по-големи, защото там наистина има... те имат много followers и между другото загубих ай тук. Да, това което кажа, че над 1 милиард слушания там вече сигурно се правят много пари. От стриминг. И чак пак нямаш микрофон да знаеш.
Сега имам. Сега имам. Да, колко е жодно едно парче и също така, колко често качаш контент. Защото това, че ти правиш музика, не е задължително да правиш само музика, не. Може да качаш тъпи клипчета, може да качаш какво ли не. За да, защото този канал трябва да се поддържа, ти не можеш да дъш на вятър там да минаваш, да качиш едно парче на година и после да чакаш. Затова и пълно в Евроканалите там нето... Пълно бекстейдж при правенето на клипа, малко интервю, акустична версия тук, там просто се запълва това пространство между синглите. Реално. We'll be right back.